Здравейте, приятели! Отправяме се на първото си пътешествие след новата година и първо за 2025 година. Реших да изпия колата. Както виждате, докато се прибера и тя вече на нищо не прилича, но това няма да ни спре. Да отварим багажа и ще ви кажем на къде отиваме. Най-важният пътник е натоварен, можем да потегляме. Ето вече потеглихме. Този път ще започнем с къмпинг тази година. Ще отидем с бебето да видим как ще се получат нещата. Предполагам, че ще ни бъде много приятно и забавно, а тя ще го усети като някакво преживяване, което не знам дали ще запомни. Искаме да ви честитим 2025 година. Нека да бъде добра, благодатна, мирна за всеки един от вас. Бъдете благословени всички. Ние започваме с поредицата с къмпингите. Първият ни къмпинг, който ще посетим, е къмпинг Алино. Един нов къмпинг. Очакваме да бъде интересен и приветлив. Надявам се 30 до 40 минути ще сме в района на Алино. Времето не е много ясно, но ще снимаме колкото можем. Да не говорим, че пък е доста ветровито, да не успеем да направим няколко успешни кадъра. Подготвили сме различни забележителности в околността на село Алино и Плана планина. Надяваме се да успеем да минем през всички, които сме си набелязали. Приятели, стигнахме в къмпинг Алино. Това, което виждаме до момента, много ни впечатлява. До тук. Това е нашата каравана, която сме си избрали за една нощувка. Има столчета, люлка, още столчета за отдих. Да видим вътре. В момента е много топличко. Трябва да се включим. Тук е лампичките. Уха е много приятно, явно има аромат на свещи и ароматизатор. Подготвили са ми спалничките, където ще спим. Много е просторно, място за багажи. На конвектор се отоплява в случая тази каравана. Много е хубаво. Наистина е просторна, казвам ви. Тук може да си направите чай, кафенце. Има мивка, ако не се лъжа. Тук ни казаха, че можем да си измием евентуално ръце и някоя чаша. Това, което много ни хареса, е, че си имаме гледка към язовира, който в момента е заледен. Ще имаме специални кадри от него. Трябва да я храня. След малко. Отивам да снимам туалетните. Тази каравана, в която ние сме се настанили, няма собствен санитарен възел, но други няколко имат. Виждаме има и сешуар. Щаме ногани. Ето ги и туалетните. От тази страна продължаваме към общото помещение, в което могат да се съберат до 55 души. Имаме втори етаж. Това наистина много ми харесва това местенце. Много е подходящо за тимбилдинг, за рожден ден, парти, детски рожден ден, каквото си искате. Но в същото време сте обградени от гора. Навсякъде е много чисто и уха е много приятно. Това е барбекю, което е близо до общото помещение. Има си детска площадка
Има тенис маси, няколко на брой, както и беседки с по няколко барбекюта. Има място и за собствени каравани, може да се докарат, ако не се лъжа. И, приятели, да си дойдем на думата. Това е спа центъра на къмпинга. Това е джакузи в дървена каца. Всъщност наистина бълбука водата, като на джакузи, така че не е просто на думи. Там може да си включите и свещички, гледам. Тук има сауна. Можеш да седнеш, да си пинеш някое питие. Това е каца басейн. По-често го използват децата. Лятото предимно, но сега няма толкова хора и не са го затоплили. Зимата, както виждате, е прекрасно място, а лятото ще бъде още по-прекрасно, защото ще кипи от живот, както и хамаци ще се опъват сред дърветата. Може да се използва масите за тенис, както и парзалките за децата. За любителите на ледени душове могат да се насладят на един леден душ. Много очарователно са включени тези лампички сред дърветата. Хора, утре очакваме да завали сняг. Но интересно колко ще е приятно сред горичката. Това е пак нашето местенце. А ето там долу се намира ресторанта, близо до язовира, с гледка. Разбрах, че има водни ски, риболов, така че може да използвате лятото. Значи започваме с мезетата. Няма как това студено време да не го уважиме с едно домашно хубаво винце. Новата 2025 година да посрещне подобаващо. На здраве! На здраве! След няколко месеца тук ще пълзиш, после ще се топне, всъщност само той ще се топне в кацата. Задължително. Сега се накисне това телко. Дай да снимаме тяти как се къпе. Влизаме във вашите бедуари. Будуари или не знам как. Гости. О, и виното до теб. Ще не си включиш отзад тези лампички? Не съм забелязал, че има лампички. Много е приятно. Оле! Оха! Кацата на дърва е страхотно нещо. Но и сауната е много приятна. Наспахме се много добре, караваната е удобна. Сега е време да закусим. Решихме, че вместо да си приготвяме ние закуска, ще слезем до ресторанта, да видим какво предлагат. И ще дадем обратна връзка. Да, хайде да отидем. През нощта падна малко сняг, но сега деня ще бъде много хубав. Има някакво слънчице се подава. Да видим долу на езерото как е. Зад стената се вижда и част от селото, а това е ресторанчето. Ресторанчето е много приятно. Закуските са 2-3 варианта, но въпреки това все пак е къмпинг. Не забравяме.
След като закусихме вкусните пържени филийки, е време да се натоварим, макар че много не ни се тръгва. Гледката и спокойствието, което цари тук, е много приятно. Но наблизо има манастир, ще се разходим до него да го видим. Или е Параклис. Ако не се лъжа, може и Параклис да е. Да отидем да видим. Дано пътя позволи, понеже е доста кално и меко. Тръгваме. Понеже пътя към манастира се оказа много кален и с дълбоки коловози, решихме да отидем в Параклиса, който е в началото на селото, и там да се помолим. Параклис, Свети Спас. Не, Параклис, Свети Илия. Това беше всичко от нас този епизод. Очаквайте следващите видеа за 2025 година. Успех и до нови срещи!